Жоро, остана втори. Има ли някакво разочарование в теб или... Не, не мога да кажа, че има разочарование, защото на 42 години да станеш втори в България, за мен това е постижение мое, така че няма разочарование. Това е своеобразна оценка, добра оценка за играта ти и с национални отбори, и с Славия. Ими естествено, не само и национални отбори, не забравяйте, че Славия тази година спечели купата, след 20 години не беше продължавала в евротурнирите първи кръг или втори там за Лига Европа. Една много добра година за Славия, както за футболния клуб, така и за мене. Първи път от 99-та година насам в тройката попарате само футболисти, игращи в българското първенство. Това оценка ли е и за развитието на футбола у нас? Ими, може би да, защото преди години виждахме какви футболисти играеха в Европа тогава, когато и успехите бяха на националния отбор, но това е положението. Такива са футболистите, това е тройката. Вярваш ли, че на 42 години ще си най-добрия вратар в първенството и на второ място в класацията за футболист на земята? Не съм вярвал, но така ваши колеги ми задаваха въпроса как това дълголетие го поддържам като вратар. Аз го казах, че това е благодарение на моето семейство, естествено и на дъщеря ми. Станах по-отговорен, откакто тя се роди, така по-режимлия, по-отговорен. И благодарение на тях държа това ниво, в което съм в момента. Ами ти продължаваш да играеш тези. И преди малко ще тези купи бе задължава да продължа. Естествено съм жив и здрав, да помагам на Славия и мисля да продължа, да. Всяка една купа, която е за мен, е ценна. Няма значение, нали, преди 9 или сега. Благодаря ви.